Обучението, базирано на казуси, е иновативен подход, който поставя обучаемия в центъра на учебния процес. Този метод симулира реални или хипотетични ситуации, изискващи критическо мислене, анализ и вземане на решения. Казусът представлява проблемна ситуация, съдържаща дилеми, концептуални въпроси или практически задачи. Той може да е базиран на реален случай или измислен сценарий. Задачата на обучаемите е да анализират информацията, да генерират хипотези и да предложат решения. Преподаването чрез казуси има няколко основни принципа. Обучение чрез правене, учениците активно участват, вместо само да слушат. Интерактивност включва дискусии, работа в екип и представяне на решения. Преносими умения развиват се аналитично мислене, комуникация, работа в екип и уменията за вземане на решения. Процесът включва няколко ключови стъпки. Първо, представяне на казуса. Формулира се проблемната ситуация. Второ, анализ и събиране на информация. Обучаемите задават въпроси и правят изследване. Трето, разработване на хипотези. Генерират се идеи и решения. Четвърто, дискусия и дебат. Обсъждат се алтернативи и се правят аргументирани предложения. Пето, оценка и рефлексия. Резултатите се анализират и се дават изводи. Методът на казусите има редица ползи. Свързва теорията с практиката, като прави ученето по-осъзнато. Насърчава критическо и творческо мислене. Помага за развиване на умения за решаване на сложни проблеми. Подобрява комуникативните умения и екипната работа, стимулира мотивацията и ангажираността на обучаемите. Обучението чрез казуси симулира реални ситуации, които провокират обучаемите да задават въпроси, анализират факти, генерират хипотези и намират решения. Този метод насърчава активно участие и развитие на практически умения, които трудно могат да бъдат постигнати чрез традиционните лекции. В урок по история казусът може да разглежда въпроса: могат ли грешките в управлението да доведат до революции? Чрез анализ на причините за Френската революция. Учениците работят в екипи, за да разискват социалните, икономическите и политическите фактори и представят предложения как тези грешки биха могли да бъдат избегнати. Обучението чрез казуси е мощен инструмент за развитието на ключови компетентности и за свързване на учебния процес с реалността. А вие готови ли сте да го използвате във вашето обучение?